Здравейте! В този урок ще решаваме задачи върху подобни триъгълници. Да започнем с първата. Дадени са ни два подобни триъгълника ABC и PMN. Ще докажем, че периметрите на двата триъгълника се отнасят така, както се отнасят и страните на двата триъгълника. Да видим как ще го направим. Нека да си запишем първо основната пропорция за страните. Имаме страната AB срещу ъгъл гама върху страната PM ни е равна на BC върху MN и ни е равна на AC върху PN. Казахме, че тази пропорция е равна на коефициентът K. И сега, как да докажем, че периметрите на двата триъгълника се отнасят така, както съответните им страни? В предишни уроци учихме, че когато имаме пропорционални отсечки, в случая тези три пропорции, можем да съберем числителя и знаменателя, като запазим пропорцията. Тоест, AB плюс BC плюс AC върху PM плюс MN плюс PN. Запазваме пропорцията, т.е. ни е равна на AB към PM, равна на BC към MN или равна на коефициентът K. Обаче AB плюс BC плюс AC, това ни е периметъра на триъгълник ABC. А пък в знаменател PM плюс MN плюс PN ни дава периметъра на другия триъгълник, т.е. периметъра на PMN. Виждаме, че периметъра на единия триъгълник къмто периметъра на другия триъгълник ни дава коефициентът K, или ето на горния ред можем да запишем, че тази пропорция за страните е равна на P на ABC къмто P на PMN. Тоест, пропорцията за страните се запазва и при периметрите на двата триъгълника. И сега нека да упражним новото свойство с една задача. Имаме, че коефициентът на подобност на два триъгълника е 4 трети. Значи K, коефициент на подобност, ни е равен на 4 трети. Ако периметъра на първия, ще го значим като триъгълник 1, ни е равен на 24 см. Да се намери периметъра на втория триъгълник. Значи търсим периметъра на триъгълник 2. Как да стане това? Ние знаем, че периметрите на два подобни триъгълника се отнасят така, както страните, или на нас ни върши работа коефициентът на подобност. Записано изглежда така. Периметъра на първия триъгълник към периметъра на втория триъгълник ни дава коефициентът K. Заместваме каквото ни е дадено. 24 към периметъра на втория триъгълник ни е равно на 4 трети. Умножаваме на кръст и какво получаваме? 4 пъти по периметъра на втория триъгълник ни е равно на 24 по 3. Можем да разделим двете страни на 4. От тук 4 с 4 ще се съкрати. Получаваме отляво само периметъра на втория триъгълник ще ни бъде равно на 24 делено на 4 ни дава 6 по 3, което е всъщност 18. Значи периметъра на втория триъгълник е 18 см. Дадени са два подобни триъгълника. Страните на единия са 5, 7 и 9 см. Най-малката страна на втория триъгълник е 15 см. Намерете останалите страни на втория триъгълник. Откъде трябва да тръгнем? Нека да си напишем пропорцията за тези два подобни триъгълника. Най-малката страна за единия е 5, а най-малката страна на втория триъгълник е 15. 5 върху 15 ни е равно на 7 върху една от страните, да речем А, и е равно на 9 върху втората от страните, да речем Б. 5 върху 15, след като съкратим, получаваме коефициент на подобност 1 трета. Сега вече ни остава да намерим страните. Имаме 7 върху А ни е равно на 1 трета. От тук умножаваме на кръст, получаваме, че 1 по А ни е равно на 7 по 3 и получаваме за едната от страните, че ни е 21 см.
И съответно за втората страна 9 върху b ни е равно на 1/3. Отново умножаваме на кръст. 1 по b равно на 9 по 3. От тук получаваме, че b ни е равно на 27 см. Трябваше да намерим останалите две страни. Това са, едната ни е 21 см, а другата ни е 27 см. Да видим следващата задача. В нея ни е дадено, че триъгълник ABC е подобен на триъгълник PMN с коефициент на подобност K1 равно на 1/2. Също така, същия триъгълник PMN е подобен на трети триъгълник QRS и тяхният коефициент на подобност е 1/3. Търси се коефициентът на подобност K3 на триъгълниците ABC и триъгълникът QRS. Търсим техният коефициент на подобност. Първото, което се питаме е дали тези триъгълници са подобни. Щом триъгълник ABC е подобен на PEM, значи ъглите им са едни и същи. А щом PMN е подобен на QRS, значи и ъглите на QRS са същите като на PMN. От тук автоматично следва, че и триъгълник ABC е подобен на триъгълник QRS. Въпросът е как да намерим коефициента на подобност. Нека да разпишем малко. От първата подобност можем да си изнесем, че AB върху PM ни е равно на коефициента на подобност 1/2. А пък от втората подобност можем да си запишем, че PM върху QR ни е равно на коефициента K2 или 1/3. Как да намерим коефициентът K3? Нека да го изразим чрез пропорция AB, да речем, върху QR. По някакъв начин, използвайки ето тези двете пропорции, ние трябва да стигнем до AB върху QR. Най-лесното е да умножим двете пропорции. Значи умножаваме лява страна по лява страна, дясна страна по дясна страна. Да видим какво ще се получи. AB върху PM по PM върху QR ни е равно на единия коефициент 1/2 по другия коефициент. От тук PM с PM се съкращава. И какво получаваме? AB върху QR ни е равно на 1/6. Ние търсихме точно тази пропорция AB върху QR равно на 1/6, значи коефициентът K3 на подобност на тези два триъгълника е точно 1/6. Това беше днешният урок. До следващия път!